Здравейте хора, аз съм Енчо и добре дошли в поредния ми епизод на Brawl Stars. Днеска видях, че са пуснали нов ивент Godzilla Smash и аз малко съм поразцъкал в камера и както виждате две яйца. Накрая на видеото ще отворим всичките тези безплатни офертички плюс дейлито. Останете до края на видеото. Силни опоненти. Аз съм Годзилата и да ги спукаме. Айде, Годзила, умирай накрая, бе! Да, Годзила не умира обаче. Аз ще спукам. Спуках Годзилата, хора. Убих я. Край. Свърши всичко за Годзилата. Много ма бият, бе! Много ма бият! Много демидж бият тия. Те като са много и много демидж бият. Трябва да строшим града. Сега ще го строшим този град за бързо. Какво се буташ, бе? Играй, хора, убиха ма. Убиха ма, хора! Отиваме напред. Хайпокчарджа ме се заредил. Какво трошиш тук, бе? Няма право да ще трошиш, бе! Айде, троши ми. Трошим. Да, излезна извън карта, видяхте ли? Извън картата излезна. Сега вземам Годзилата и го степвам той, където ми цепи града. Също. Откъде бе? Няма да не имам. По-добре аз тяхния да цепа. Сега ще степа този град, бе. Нямам гражданска собственост. Не ма бие, бе. Не ма бие, бе. Кой ти е позволил да набиеш, бе? Айде, цепим града, цепим. И убихам. Ще победим Торун. Как се вижда? Отиваме впреде. Дали да вземем. Няма да вземем Годзилата, няма смисъл. Има 3% от града. Или ще взема Годзилата. Те вече я взех. Битката е съвършена. 3% от града, приятели. 3% имат от тяхния град. Аз ще имам цепа 1%. Айде, победихме! Пишете в коментарите, чувам ли се? Да, ще взема Годзилата и ще цепим. Пак ще цепим. Айде, умира, бе! Годзила! Сега цепиме целия град. Бам! С нашите лазерни очи цепиме града. Цепим. Колко бързо се изпари града. Цепим. Чухте ли го? Цепим града. Той ма бие. Умрях. Цепим. За сега ние побеждаме. Той е Франц. Мисля за мен за много добър нещо. Имам пак Годзилата. И те атакуват ни. Убихме Годзилата. Отиваме към тяхния град и почваме да цепим. Как да е гръмна? Цепим. Нещо не може да не спре. Почти да.
Айде, втора победа. Айде. Айде, едно стар дропче. Супер леер. Голд. О, яйцата вече почваме да отключваме. Отключихме май 4 яйца от тук. Дай сега ще видим. Рейер, стар дроп. Рейер, стар дроп. Яйце. Рейер. Супер рейер. Дай. Сигурно ще е някаква мутация. На кой? Mutation на бъз. Окей. Рер. Coins. Пак рер. Coins. Ама нещо нямаме късмет, бе. Пак рер. Сега... О! Как така, бе? О! Сега ще пълна още една кора. Яйца. Колко ти искаш на колен. Супер рер. Супер рер. Койнс. Супер рер. Аре бе, дай нещо. Супер рер. Пак супер рер. Мутация, на кой? Айде. На ти. Окей. Пак рер. Какъв тук късмет иска? Пак рер. Оп, епик. Първият ни епик за видеото. Дай митик. Епик. Някакъв пин. То пин е готин. Такова да е спрей, не пин. Обърка се. Ще отворим 11 стар дропа от тук. От безплатните. Супер рер. Някакъв пи. Този път е пин. Остана, бе. Какво направи? Отключих 10 безплатни. Епик. Пак някакъв пин. Рер. PowerPoint. Супер рер. Блик. Това много малко блик дава. Супер рер. Двойно HP. Супер рер. Пак това. Рер. Супер рер. Койнс. Митик. Я? Къв скин? Готин скин. Той се едно от затвора. Окей. Епик! Мелоди! Отключваме Мелоди! Това не беше предвидено за този епизод. Отключваме Мелоди! Епик. Окей. Епик. Айде още 100 кредита. Какъв късмет? Дай сега да се включим за дейли лута. Окей. Малко коинс и рея. Нищо особено. Останаме, забили играта. Дайте да видим новата героиня, която сме отключили днескашния епизод. Какво прави? Сега ще я пробваме. Опа, не на Годзилата. Нищо де. Ще пробваме на Годзилата. Дали е хубава, дали е добра. Какво прави? По-точно.
Какво изстрелва? Някакви ноти изстрелва. Има някакви ноти. Това много демидж предполагам, че ще бие. Като се въртат някакви ноти. Кой има? 3 даша! Има 3 даша, хора. Това е мега опи. Това е опи. Това е мега опи, бе. Това е мега опи. Има 3 даша. И се въртят 3 ноти. Колко може? Колко ноти може? Макса е 3. Оле, такава самотуха. Се загуби на май. Не. Чекай. Тук сме се разработили. Убиха ма. Опи се според мен тази мелодия. Yo-yo, stand on. Гледайте какво прави. Колко много демидж бие. Леле, колко много демидж бие. Yo-yo, stand on. Айде сега. Тя много ти кърти, бе. Това ще супен брола, според мен. И Даша, мале. Тя кърти, Дашите не са някакви малки. Кърти. Тя кърти, бе. Тя е перфектна за пробол, бе. Тя е много добра за бробол. Тема плът. Ама. Тя е много добра за бробол, предполагам. Айде, дашвам се, бягам. Дашвам се, удрям. Айде. Бам, бам, бам. Това ме опи, бе. Къде ма доведе? Това е мега добро. Айде, бихме. Край, бихме. Big shout out to all my Melody minions. Melody minions. Да, хора, това ще бъде от мене.